Здравейте! Днешното видео представя тази лесна пухкава плетка с красиви сърца. Плете се от всяка прежда и за всеки сезон. Идеална е за рехави леки шалове, тънки половери и блузи. Подходяща е и за детски и бебешки дрехи. И така, плетката е от 4 реда и 2 бримки. Плете се рехаво и на куки с дебелина по-голяма от обикновено. Започваме с първия ред от лицевата страна. Първата бримка изваждаме от тази под втората. Слизаме на долния ред и изваждаме една бримка. След което намятаме и изплитаме 2 бримки за задната стена лицево. Повтаряме. Влизаме в тази бримка, изваждаме дълга, намятаме и изплитаме 2 бримки. Изваждаме дълга бримка, намятаме, изплитаме 2. Изваждаме дълга бримка, намятаме, изплитаме 2. И така до края на реда. Втори ред. Сваляме крайната, изплитаме 2 опаки, дългата бримка сваляме, без да изплитаме конецът отпред. 2 опаки, сваляме бримка, 2 опаки, сваляме бримка, 2 опаки, сваляме бримка, 2 опаки, сваляме бримка. И така до края на реда. Трети ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка, сваляме дългата бримка като лицева за предната стена, изплитаме 2 опакови и свалената намятаме върху опаковите. Повтаряме. Сваляме дългата бримка като лицева, изплитаме 2 опакови, намятаме я върху изплетената. Сваляме дългата бримка, 2 опакови, намятаме отгоре. Сваляме като лицева, 2 опакови, намятаме върху тях. И така до края на реда. Приключихме с третия ред. Ето, редичката вече е готова. Обръщаме от опаковата страна, четвърти последен ред. Той е подготвителен за следващата редичка. Сваляме крайната бримка и плетем наметка, опакова, наметка, опакова, наметка, опакова, наметка, опакова, наметка, опакова, наметка, опакова. И така до края на реда. Това беше за днес. Надявам се тази въздушна и релефна плетка, която ви представих, да ви вдъхнови за нови дрехи и аксесуари за вас и вашето семейство. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!